Сега ще направя едно коренно набиране. Да много са ми останали сили. Няма много сили. Но ще се опитам още веднъж с отскок. Вау! Невероятен цвят на тениската. А предпазителя на камерата ми на GoPro е същия цвят. О, даже и банските ми. Погледнете само морето. Уникална гледка. А тук има място с много стълби. Мисля, че са около 12. Сега ще ги пробвам. Красота. Нашето Черно море. Black Sea. Доста страшничко. Стълбите са доста. Но ще ги спусна. Yes. Супер яко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стълбите тук са 23 броя. Вижте, уникален залез. Ще ги спусна за трети път. Вау! Вау! Ей, хава, много заведение. Индианци, пачки. Все пак са махнали оградата. Явно ще го откриват. Имаше ужасна ограда, метална. Ето като вратата, виждате я. Сигурно ще е готино заведение. Ще поркаме бири. Вау! Вау! Вижте предимството на големите ендуро гуми или гумите за спускане. Вървят по пясъка на плажа. Ако бяха под 2,2, надали ще вървят. Тези са 2,40 май. Вау! Ах!
Изключително трудно беше. Тук е само за фат байк. Те са с широки гуми. Я вижте на какво станах свидетел. Ще ги спусна сега. Нищо, че е късно. Тук е доста опасна зоната. Има висок бордюр. После ъгъл. Но ще се пробва. Уау! Уау! Wow! Yeah.